Здравейте на ден 4 от нашото фасция предизвикателство. Днес ще разгледаме фасцията през танца. И ще видите, ще правим такива движения плавни и ще се опитваме да пуснем движението, да пуснем ръката и след това да я следваме с цялото си тяло и се връщаме към корема. И другата ръка. Първо тръгва ръката и ние почваме да я следваме. Цялото ни тяло да я следва. Заправим кръгче и се връщаме. Може и на двете посоки. Няма значение дали навънка ще тръгнем или навътре ще тръгнем и после навънка. Но се опитайте ръката да движи. Тоест пускаме и тогава почваме да я следваме. Следваме. Връща се. И другата. Пускаме напред и я следваме. Може да се забелязали такива неща и в модерните танци. Но ето това е много фасциално, което е да пуснем и нещо да го следваме през мекотата. Да го следваме, след това да го върнем, да се върнем към центъра ни и пак да тръгнем в някаква посока. И да го следваме. Може да направим и някакъв такъв кръг. Примерно да пуснем ръката надолу, нагоре и да я последваме. Малко на пръсти може да се вдигнем и да се върнем. Ето такива неща, които са особено тръгваме на някъде и след това омекваме обратно. Омекваме обратното омекване. Така много добре се ангажира фасцията и много добре се хидратира фасцията при това омекване, при това отваряне и омекване обратно. И може да го правим по-подредено, но както при мен аз сега го правя с малко повече структура, с малко повече форма. Може да се случва и много спонтанно, но обикновено спонтанното идва след като вече малко сме освоили някакви варианти, някакви форми. Е така, напред и на диагонално пускам и след това всичко омеква обратно. Връщам го плавно го връщам. Тоест не го връщам на сила, а го омеквам в корема, в краката, в таза и връщам. Отварям, разширявам и омеквам обратно. И може да се прави абсолютно интуитивно, да усетим нашето тяло на къде иска да се раздвижи. Може да включим и краката и ето това също е проверено. Пускаме ръката, тя тръгва и след това почваме да я следваме. То е финно, изисква време да свикнете. И другото характерно е това отваряне и протича. Седето сега, примерно, от лявото рамо пускам да протича през гърдите към дясното рамо, към дясната ръка. Тоест имаме ето такива движения, които са тип протича вода през мен. Защото фасцията все пак са едни тръбички, пълни с течност, пълни с структурирана вода. И навсякъде из нашето тяло има тази фасциална мрежа. Дори в клетките ни има микротубили, които са фасцията на клетките. И просто пускаме да протича омекване, може примерно от рамото към таза и долу към краката да пропадне. След това да вдигнем и да пуснем това протичане от другата страна. Ето, има безкрайно много варианти на такъв тип омекотяване, защото може да омекнем на всичко и навсякъде. Но най-добрият вариант е като омекваме гърдите, корема, защото тук държиме много хронично напрежение. Много така от задържани емоции, от задържано напрежение.
Може да си затворите очите и просто да почнете да се отпускате. Леко да омеквате някъде и след това да се вдигате. Да омекнете на друго място и да се вдигнете. Без да правим някъде натиск или да мачкаме, а просто да отваряме, омекотява. И има един малко по-структуриран начин как да правим фасция танц. Дигаме се леко на пръсти, петите са дигнати леко, краката са леко мекнали, пружинираме и започваме с ръцете да отиваме напред, така малко като кръгче и се връщаме с едната ръка, с другата ръка. Това много, много добре действа за еластичността, за възстановяване на фасция, еластичността. Съвсем леко сме, малко сме дигнали петите от земята. Внимаваме с коленете, не ги напъваме коленете. Много лекичко. Много лекичко, много лекичко. Може да пуснете даже. Може да не сте на пръсти, да ги пуснете стъпалата и просто едната ръка напред, другата назад, една дърпа назад, една напред, другата дърпа назад. Съвсем леко сме дигнали петите. Добре ще активираме, защото фасцията завършва отпред на пръстите на краката. И за да активираме абсолютно цялата фасция по цялото ни тяло, трябва да задействаме стъпалата. Това може да е малко по-предизвикателно, но може да си го направим по-приятно. Направете го така, че да ви е приятно, да няма болка. Вижте, ако сте задействали, ако е тръгнала болка, сменете позицията, където може да чувствате своята еластичност, своето леко пружиниране, без да е нужно. Ето аз сега съм си на стъпала. Много е финно, много е леко. Най-силно почна да сеща, когато тялото позволи наистина да се движат различните пластове, защото имаме 7 фасциални пласта нашето тяло и всички тези 7 пласта те отделят различни пластове. Фасцията е по средата между всичко останало и когато почнем да се движи в нас всичко между тези 7 пласта, всъщност това е идеалният вариант. Имаме живо тяло, имаме тяло, което позволява движение на течностите, на нервите, на кръвоносни съдове, на лимфни съдове. И пробваме малко, се вдигаме се на пети за малко, пробваме. Вдигаме се на пръсти, имах предвид. Петите са във въздуха за малко. Ако има болка, връщаме. И пак се пускаме на спонтанното. По принцип хубаво радуването на някаква структура, форма, спонтанно. В спонтанното може да освободим повече, а в структурата пък може да изградим по-стабилна структура на нашето тяло. Пускаме се сега спонтанно. Може да затворите отново очи. Отваряйте и отпускайте. Някъде да има поток на отпускане. Добре, и постепенно забавяме и може да се продължите още с това нещо, колкото тялото ви има необходимост. След това може да си полегнете малко на земята, да отпуснете, да оставите да протичат още тези вълни. Другото, което всъщност е фасция танца, прилича на вълнички.
вълна на една страна, вълна на друга страна. Всички този безкрайен набор от точки, на които може да тръгнем. Напред, назад, нагоре, надолу, наляво, надясно, диагонални, толкова много диагонални части. Така насладете му се. Насладете се.